Сега почваме да направим портал. Госпожо, къде намерихте детето? В детската градина. 3 блока да се таковат на... Там. Сигурно се е от тях. Открихме го, когато стигнахме до градината. Докарах го до най-близкия участък. Добре. 3 блока на там. Бог да ви поживи! Всеки друг би го направил. 3 блока и на там, тук. 3 блока на там. Почвате тия блокове. Взимате Eye of Ender. Трябва да са точно 12. Там почваш. Така слагаш на всички дупки, че в Ender Чакайте, свободен или стана. Ето така се прави един портал. Сега отиваме да убием Ендер Драгън. Убиваме Ендер Драгън. Не съм помислила, че ще попаднем на полицаи, докато сме навън, че да му взема акта, като излизаме. Все пак детето... Взимаме броня на силната, Даймонд, броня, слагаме я и взимаме и лоу, влизаме. И сега отиваме при Ендер Драгъна. Да го убием. Ако искате да убиете Ендер Драгън, ето той е. Ендер Драгън. Трябва да щупите всички кули. Е така. Някои са така фрешетки, за да се предпазят. Да са предпазени. Да не ги стреляш. Така. Щупваш всичките. Тези, които го хилват. Дават му живот. Чупите ги, защото те ще го му дадат живот и вие ще искате да го убиете. Но пак ще се хилва. Пак ще се регенерира от тя. Тя го регенерират. Ти го регенерират. Никога няма го убиете. И е така се убия Ендер Драгън. Трябва да щупите всичките. Не една не оставате. Нито една не оставате. И... Що напушка, бе? Там, където... Там, където се хачва. Където се мъти яйцето, ето тук идва по принцип Ендер Драгъна. Лети във въздуха. Там гори. Сега идва долу. Леко спихме. Той е труден за убиване. Той е бос в Minecraft. Pocket Edition. Така се убива. Тяхта. Той тук много идва пъти, така че по-лесно да го убият тук. Знаете, че Ендермани пада да е тук много. Могат да убият всеки момент. Да чакам тук. Трудно ми е да го стрелям. И ако сте се на survival, той ще ви направо убие на секундата. Внимайте. Ще убия на първата секунда. Дали дори на креатив ще ви бута пак толкова силно ще ви бута, дори да сте на креатив, пак ще ви бута.
вземем блока надалеч. Точно стрелец. Аз не знам чак толкова точен стрелец. Ще много целя. Който праскаш. То е много високо. Прекалено. Колето взеха. Право високо. Сега внимай на мамбута. Почти го убихме. И сега разбирате 60 левела. Стине. Има 60 левела, като го убиете. Ви дава. Къде е този телефон? Той е почти умрятел. Аз го убих. Почти. За малко. Аз не съм точен стрелец. Целих най-съд. Да не го затрудняваме вас, и аз да нямам работа. Мали, къде отлита? Сега пак ще иди тук. Да го убием по-лесно. Пак много мразя. Чуй нещо, където те бута. Ести, как е минало с нас? Мали! Ще да го целя, ама... Трудна работа. Сега ще дойде той какво да. Що аз ще видим. Да! Защо да е? За малко да го убия. Ще се го убия. Така се прави Ендер Драгън да убиеш. Ето как умре. И са да тия неща. Той от Ендер Драгъна. Левел да дигнеш. Трябва да разбера как е Дамир. Не знам дали е жив или не, дали е добре, нищо не знам. Писаха ми. Моля те, позволи ми да се обадя, трябва да разбера. Отивам в хол. Айде, Благодаря. това беше от мен.